Както сте видяли от заглавието на този клип, днес ще бъде Мишка Терорист. Често казано, не очаквах да се забавлявам толкова много с този мод, така че ще се радвам и вие да го видите. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще бъде Мишка в GTA. Какво ще успеем да направим с нея, предстои да разберете, ако желаете още с модове на GTA NES бравите, разчупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. Разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А, и още нещо, в Community Tab-а може да видите, че правим едно раздаване в Instagram, което е така, между другото, то няма общо с това за 500 000, така че спокойно. Моето ще бъде доста по-голямо. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Какъв прекрасен ден. След малко ще става още по-прекрасен. Ставай на плъх. Когато се превърнем в Джери. Само Джери не е. Джери е мишка, това е плъх. Готов ли си? Айде ставай, кое ме питаш готов ли съм? Раз, два, три. В плъх се превърни. Я влезе в къщата на Майкъл преди да такуваш. Изплаши и жена си. Чакай малко. Да изплаша жената на Майкъл? Да, да, да. Я да видиме. Захапя за кръка. Не мога да отворя вратата. Много си слаб, не мога да отвориш. Нямаш сила. А това ще се отвори ли? А гаража дали ще реагира? Ей, той не. Не мога да си вляза в къщи. Чакай, трансформирай се просто в човек отново и влез. Я чакай малко. Мисля, че ще мога да читна през задният вход. Ти не помниш ли как... Штибири, дибири, на задния дибири. Път ще има врата, бе. Ей! Ей, вижте, бе! Аз съм Мишка! Църкай, сине, църкай! Църкам! Синко, отвори ми! Никой ли не вижда, че тука има плъх? Я влезе в басейна се удави. Аз мога да плувам, бе. Опа! Мога да плувам, бе. Умря на втората секунда. Можеш ли да скочиш на маста? Ей, сега ще разбера. Ще изненадам синенцето. Синенцето. Скочи му отзад, дай. Е. Аур! А, там. Но това е дъщеря ти, това е не... Отивикам. Тук смърди, не мито. Ехо! Сине! Видаш ли ме? Братче, те захапа! Знаеш ли, кой ще е много брутално? Ам. Е, така да направим лов на мишки. Криница лов на мишки. В къщата на майка. Охо! Това наистина ще е много добра идея. Хора, какво мислите за такава криеница? Да съм мишка. И те да ме търсят. Чо си в къщата? Какво направи, бе? Брат, не знам. Направих RKO. What? Бой! С кой бутон го правиш това, what? Не знам, но мога да се бия! Удри! Дават... Удри сина си, убий! Чакай, чакай да се кача! Гледай са! Ой! Ой, ма ти не си да го направи RKO! Мале, правиш му го постоянно! Леле! Еми, като не ми обръщат внимание, ще ги ритам! Ня! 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 Мисля, че вече не искаш не мога да ти... Я, можеш ли да влезеш? Чакай, чакай! Можеш ли да влезеш под... Някое ниско нещо, не знам я. Не, то те имат колюжани. За жалост. А, отвори! Мишна засилка можеш. Да, добре. Време е да изляза и да пребия целия свят. Така да е. Я да ритниш колата. На майка си, не така да, на съпругата си я ритни. Не си щупиш твоята. Ами... Лелей! Говоряки да не си щупиш твоята. И се спеш. Помощ! Захапа ме! Гризач в беда! Хванах се в капан! Памка му! А, готово, оправих се. Ами... Май е рип кола. Минах отдолу. О, виж, тук можеш отдолу, добре. Така, я да си открадем една кола. Стой малко. Стой! Не, това е моя кола. Моя кола, ка... Ще те прибия. Би го преди да си бе. А така! Ти му правиш някакви карате хватки. Това дори не е харесва. Ама то не спира тази мишка. Оле, виж колко по-бързи така. Я го прави това пак. Е, така се придвижвай. Добре, чакай. Ще вземе тази кола. Арде? И да не взривиш колата, като май да не я карат. Не мога да се кача.
Не! Добре, мисля, че е време да извадим някое оръжие. Като тази брадва! Човек! Много добре и отива. Чакай, ела тука! Ела тука! Ще убия докторите! Ще ги изям! Стой! Опа! Оп, чакай, не оцелих. О, в крака му. А така. То в главата мога ли? Безкрайни братви. Да. Ама, то малко не усеща. О! Я набили някаква щета по колата, поне. Я да видя, мога ли да щупа прозореца? Обаче тук има малък бък. А! Моля да убия човека вътре? Не, със сигурност не. Можеш и да умреш от сгазване, не. Не знам, искам да се пробвам да спукам гума обаче. Арде! Гумите в GTA не се пукат с мен оръжа. Да, прав си, не се пукат. Мога да извадя малко ножче. Чек, виж, кепи повече. Виж колко тарикатско изглежда. Тия малките неща ги хвърлям. Я да си намеря някой пешеходец. Много сладко тича обаче. Погледи го, брат. Да. Малко на Рататуй, ама за Рататуй ми приличаш. Бая за Рататуй. Що няма народ, бе? Изплаши ги всички. Ето го. Къде, бе? А. Ето го, бе. Хайма! Не. А, не стига. Наречи си. Доближи си малко. О, добре. Усъкатих я. Мале, виж къде съм ви го забил. А, леле, как е поблиза. Мале, ама то... Прицелът е по-нависоко, защото пада рязко. Да. След това си остават обаче в тях, Ягери. Да. Много на ниско е. Нагоре, много над главата му. Два пъти над ръста му. Да, то като клетки за зъби ги хвърлям. Малко по-близо. По-нагоре прицели. Готово! Само в краката ще ги оцелваш така. По-нагоре. Е, брат, аз не виждам. Ето, оцелих го. Сърцето май го оцели. Сърцето ли е? А, не. Това враж. Идеално съм го заковал. Опитай се да хечотнеш някой. Маре, гледай как се мърда тревата. Заради това, че ми е на макс. Ма това наистина си го направили. Оле, добре. Доста добре. Я да видя това как ще го държа. Не, това не работи. Това е ужас. Айде да играем голф, леле майко. А къде го хвърлих? Кроубар? Добре, и него го държа като хората. Ама защо го хвърлям? Няма ли опция да не го хвърлям? Бухалка. Това е брутално. Я да видя, мога ли да направя демидж? И бухалката ли я хвърлям, бе? Да ти се не види. Ама това се чува тряскането по колата. Малко чукче. Полицейска палка. Охо. Я палката по жената. Ева тук. Ева. Цапардосохи, о, ще крадеме пари. Не мога да взема парите. Демит. Нощ. Чакай. С ножа не могат ли да се пукат гумите всъщност? Не могат. В петицата, в шестицата сигурно ще го направят да може. Ако доживеем да я видим. И аз гасиме, приятел. Чакаме до година вече. А, мога, не. Трябва да почва да излиза. Малко странничко такова. Мен ми е странно, че не им биеш външен, в смисъл ще ти по външния вид. Опа, и това оръжие е реално моите ръце. Давай с някое пуцащо оръжие да видим какво става. Давай имам тизър! Тейзър, не тизър. Тизър. Тейзър! Тизър на български. Я да му пуста малко. Да не на български. Бъц! А така! На колене ти мизерник, убих го! Вземи му парите поне. Не мога. Подгони ме полиция. Не мога да пари. Кво ще стане? Я гледай с SMG-то, брат. Това е много диво, гледай как тича. Мале. Аре да дойде полицията, искам да ги кърмя. Тираджията. Е, сега вече мога да пукам гуми обаче. Чакам патрулката аз. Но те няма да те видят, ти си хипер малък.
Не, не, ще ме видят. Ето. Бе, знаеш ли, че ще те видят, ама другия път. Ей, тук е пътулката. Айде, айде. После вземи RPG-то да го тестваш. Убих го! Не, само един. И той го убих! Губи. Така. Я съм с помпата преди това. Време да кажем чао на тази патрулка. Бот! Майко, не! Това са ти танкове, като мога имаш плъх, който никой да не вижда и да носи ракета със себе си. Нали? Стрелят ме! Не мога да те отседат обаче. Ох! А! О! Майко, то откатаме! Чакай, я пак скочи и стреляй! Така ще мога да се транспортираш много по-бързо. Това да! Това е доста хитро, обаче сам ай се заклещих. Тичай! Може да си стреляш пак. Аз мисля, че така е най-добре да обирам банки. Оле! Аз съм с хеликоптер. Хвей! Ей! Я прави се след пичето се стреляш високо. А, не, с това ще се самоубия. Да, най-вероятно. Ако имаше картечница, ще най-добре с нея да се лети. Аз знам с какво най-добре ще се лети. Релгън. А, о, миниган. Давай. Излетам! Хеликоптер, мишка. Чао! Хеликоптер! Оле, бе. Бе, това с отката ми харесва много. Айде, чао! По-надолу го насочи, по-надолу. А, така. Е, брат. Чудесно. О, това е брутално. А дали ако каца ще обре обаче? Тестве. Чакай. Е, там има да паркинг. Отдалеча. Ще се пусна плавно. Кацане с хеликоптер. Леле. Не ти трябва да превозни средства. Гери, как? Мале, тревата е по-висока от мене, не виждам! Ехо, къде съм? Какво друго оръжие мога да държа? Обаче имаш слабост срещу хищни птици. И змии. Това работи ли? О, работи! Бале! Епа, къде те намериха? Мизерници! Значи, мисля, че имаше друг апдейт на мода, чрез който мога да карам коли. Този не ми позволява. Не мисля, че ти трябва да караш коли, като можеш да летиш. Нали? Боля се скрива в гъзъм. Да, проби го, да можеш. Ох! Ох! Ама аз май съм малко бронирана мишка. Време май да си тръгваме. Да, ама с минигън е по-добре. О, това е малко по-бързо ти стреляш. Това е по-бързо. Не е по-бързо, просто ти на по-ниско и ти изглежда по-бързо. Просто се затрива в храстите. Я, какво ще стане всъщност ако взема... Я. Пожарогасител. Защо имаш пожарогасител? What? Но не мога да го използвам. Давай нещо друго избери. Ето това търсех! Терорист мишка! Е, много е високо. Не, трябва да се доближат. Малко по... Ей, така! Не, много... Не си достатъчно високо някак. Ето бе! А беше близко всъщност, да? Съвсем близо! Но трябва да се засилиш да тичаш. Няма. Колите. Е, от тук идват коли. Хайя! Хайя! Айде да оцелим, а? По-нагоре, бе, Василе! Ето бе, целя ги! Обряха! Не ги целиш добре. Е, това беше добро оцелване, ама пак... Оле, лей! Айде, лека! Ле. То реално другите... Я чай да си взема пак всичките оръжа, че май бъгнаха. Аха! Я гледай! Брат! Но с другото поне гърмяха. С молотова само ги палиш. Ама с молотова изглежда много диво. Да. Така. Мисля, че трябва да има... Я трови хората, я да видиш какво ще се... Не, искам... С4-та. Всеки бомбата си е като... Абсолютно също като... газовата бутилка. Слежна топка. Всичко малко. Пак ще ли, следва си взел сиренце. Моцарелка си взел. Ама я гледай как хвърля.
Моли да отворя вратата. Между другото, голф с плохови снежни топки. Мале, това... Оле. Може да направим много готини неща. Хвърляй, хвърляй, той даже бяга от тебе. Чакай, чакай да има какво друго имаме. Пробай с рейлгъна. Е, рейлгъна ваншотва всичко. Той изобщо да пробвам. Може да спамиш с него, нали? Е, не, той зарежда май. Не помня също. Да, има някакво време. Чакай, пробай се изстреляш с него, пробай се изстреляш. Защото има добър откат. Не. Не мърда. Направен съм безсмъртен обаче, което е хубаво. Защото съм мишка все пак и много лесно ще умирам. Аз мисля, че тая мишка ще успее да убие... Годзила. Ей, с това нещо! Я! Ще го набие с... Това какво е бухалка просто. Не, такова за... А е бухалка, виж го. Не е бухалка, това е за... Кажи го за билярд. Това не е за билярд, виж го. Оооо! За билярд е виждаш по различен начин. Куче! Уби кучето! О, така! Умри! Осъзнаваш ли, че това клип ще бъде свален за насилие над хора и животни от животно? Осъзнавам. Снайпер! Я да видиме. Нямам зум обаче. А, мале! Ама ги свалям. Това е first person-а. Много бърва. Единствено това май трябва да оправи. Оле-ле! Байко мила! Разчистваме пътя! Чао! Ле-ле-ле-ле. Я... Не. Мисля, че с мини-гъна и с газовите бутилки е най-добре. Това е най-безполезното нещо, което съм виждал. Моля да го фърля. Е, може. Стига, бе! Исках да се бия. Охе ми, давайте да се скрием някъде и да се чупим. А! Ето, скри се! Перфектният тайминг, брат! Това беше най-перфектният тайминг! Жалко, че ме телепортна. Еми хора, тук ще приключваме с това видео. Ако желаете още подобни откачени модове, не забравяйте да счупите тежко лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!